Внимание! Предаването Баркод не сътрудничи с рекламодатели. Продукцията е изцяло финансирана от TV7 с цел да бъде в услуга единствено на потребителите. Предаването се реализира в партньорство с Българска агенция по безопасност на храните, Комисия за защита на потребителите, Асоциация активни потребители и Федерация на потребителите в България. Днес в Баркод клиент на голям хипермаркет се оплаква от некоректно измерени насипни колбаси. Темата на деня – макаронените изделия. Разговор в студиото с инженер-доктор Неделя Йотова, технолог по производство на макаронени изделия. Здравейте! Вие гледате Баркод, предаването, което никога не подвежда потребителите. Приятели, често се съмняваме в измерванията по магазините и будките. Оказва се, че има защо. Вижте следващия материал на Веселин Тодоров. Забелязах нередност в обслужването и в продажбата на стоки, конкретно хранителни продукти от магазин Карфур. Отидохме на щанда за насипни колбаси, в който се продават пастърми и така нататък. И си поръчах пастърма и там не помня какво друго филе. И видях, че ми го таксуват с пликчето. Не вадат пликчето, което е до 10 грама. Сега точно, не знам точно колко е. От 7 до 10 грама е пликчето и го таксуват с пликчето. Поисках да дойде управител на магазина, след което продавачката, която ме обслужваше, каза, че тя е управител и към нея мога да се обърна. Аз си казах, че с нея не искам да разговарям, защото тя ме обслужваше. Извиках след това управител, който видимо притеснен ми прие оплакването, писменото оплакване ми прие и каза, че ще ми отговорят до 10-дневен срок. Мина вече сигурно един месец от тогава и нямам нито по телефона обаждане, нито на почтата. Желая да плащам това, което купувам. От 100 грама плащам 90. Баркод предприе действия и заедно с представители на Главна дирекция метрологичен надзор извърши проверка. Как завърши тя по-късно в предаването? Време е за днешната тема – макаронените изделия. При мен в студиото е инженер-доктор Неделя Йотова, технолог по производство на макаронени изделия. Здравейте и добре дошли при нас. Да започне нашият разговор с това да ни кажете как се приготвят макароните. Има ли нещо вредно в тях? Вредно ли е да се консумират? Казват, че тези тестени изделия влияят зле на нашето тегло. Макаронените изделия са едни от най-естествените натурални продукти. Те се произвеждат от брашно и вода, без сол, без мая, без никакви консерванти. Защото не са им нужни консерванти. Достатъчно е да бъдат изсушени както трябва, между до 12-13% влага. Това им гарантира срок на годност минимум 1 година. Тоест искате да кажете, че хляба би допринесъл по-зле за нашето тегло, отколкото макароните. Да. Добре, защо тогава такова криво мнение за макаронените изделия има? Сега, въпросът е наистина много точен и е свързан първо с това от какво са приготвени макарони. Дали белите, тези, които са от бяло брашно, изчистено от всичко, което е полезно от зърното. Защото в обвивките се намират витамини, минерали, влакнини, ензими, биоактивни вещества. Всичко, което е най-полезно от зърното, то се изхвърля при белите брашна. Добре, аз бях останал с впечатление, че макароните се произвеждат всичките по един и същи начин, просто формата им е различна, а то излиза, че има различно производство на макарони. Има различни производства. Това, което е традиционно, с което всички хора са свикнали, са белите макарони, които виждате във всички магазини, но те са от бяло брашно, което е главно от нишесте. Всичко друго е изчистено. Бяло брашно и нишесте.
което представлява всъщност въглехидрати, разбирате ли? Няма нищо друго. За това по-лесно се напълнява от тях, от белите макарони. Тоест, аз между другото винаги съм предпочитал бялото, може би ми изглежда по-чисто, а пък другото тези, които са тъмните, пък имам чувство, че се произвеждат от някакъв такъв от суровина, която не е достатъчно пречистена, т.е. някаква така. Точно обратното. Това, което е по-полезно, необходимо за нас, е тъмното брашно, защото в него се съдържат всички съставки на зърното. То представлява цяло зърно смляно. Пълнозърнестото брашно съдържа абсолютно всичко, което природата е вложила в зърното. Вижте с две думи как обърнахте моето съзнание по отношение на макароните. Да продължим нататък разговора, да ви попитам как е добре да се консумират обаче тези продукти. Аз съм чувал, че по-добрият вариант е да се консумират с по-леки сосове, т.е. доматен сос, нещо от този тип, а не тези тежките на майонезна основа и какво ли още не. Точно това исках да продължа аз на въпроса ви, отговорът ви, защо се счита, че се пълнее от макароните. Първо, от какво са приготвени, каква суровина. Второто е как са приготвени, с какви добавки. Най-добре е да се използват даже пресни зеленчуци. Това е малко нетрадиционно за нас, но представлява много здравословна храна. Сварени макарони с чушки, домати, като тип шопска салата. Вие как ги приготвяте? Така ги приготвям. Като тип шопска салата? Тип шопска салата. Те могат да минат направо и за направо за вечеря, и за мезе, за всичко. И за мезе на домашната ракия. От половин пакетче макарони напълвате една купа заедно с зеленчуците и спокойно седате с ракия. И на 4-5 деца коремчетата са пълни. Това е обемна храна, затова не се напълнява, защото тя увеличава се 3 пъти. Фактически от 100 грама макарони се получават 300 грама сварен продукт. И четейки калоричността на опаковката, там се дава винаги стойността на 100 грама сух продукт. Примерно, казвам 350 килокалории. Това трябва да внимаваме по етикетите. Сварените макарони, 100 грама сварени макарони се получават 300 грама и фактически калорийността е 1/3 от обявената, защото другото е вода. Обаче има и една друга опасност, ако хапваме макаронени изделия, както сме свикнали да ядем останалите храни, докато се заситим, има опасност после да ни заболи стомах, защото тя допълнително се така издува в стомаха. Бързо се засищате. Не можете да изядете много. Бързо и тя по-бързо се усвоява, по-лесно усвоима е по този начин. Затова те са винаги влизат в менюто на различните диети. Защо има разлика между тази ювка, която се продава по магазините, и домашната, която бабите приготвят? Има огромна разлика и аз предпочитам домашната. Вече има и такава по магазините, обаче пак не е същия вкус. Не е същата, защото тя е направена тази домашна тип домашна ювка от корите за баница, само че препечени и начупени насетни. А тази домашна ювка, която бабите са приготвили на времето, е от брашно, мляко и яйца. Има и добавки. Аз това исках още да поясня за макароните, че те могат да се произвеждат, макаронените изделия могат да се произвеждат от различни видове брашна. Пълнозърнесто пшенично, ръжено, от типово брашно, от царевично, ризово. Там са вече предназначени за различни диети. Добре, има най-различни видове макарони. Тези, които виждаме, примерно червени, леко с зеленикав оттенък, казват, че са зеленчукови макарони. Сега, наистина ли има някакъв зеленчуков екстракт или просто това са само отцветители, които влияят зле вече на здравето? Могат истински да се произвеждат с такива добавки. Може да се прибави спаначно пюре, копривено брашно, доматено пюре, чушково пюре. Различни зеленчуци във вид на пюре
или брашна. А тези вредни ли са за нас? Те не са вредни, те са натурални добавки, но за съжаление, голяма част от производителите злоупотребяват и вместо да сложат натурални добавки, слагат само бои, което е вредно. Тоест да внимаваме какво пише на опаковката и винаги да имаме предвид, че това, което е дадено като стойност е за 100 грама, а не за цялостното количество, което ще се получи. Сега да обърнем внимание на хората, които спазват разни диети и в момента се възмущават как макаронените изделия излизат по-добре да се консумират, отколкото хляба. Първо да ви попитам, може ли да заместим хляба с макаронени изделия, с макарони? Да. По-добре ли ще? По-добре даже. По-добре, защото аз ви обясних преди малко, макароните много добре се комбинират с всички видове зеленчуци, с меса, но можеш да добавиш много по-малко. Примерно с само 50 грама до 100 грама някакво месо, може спокойно, смесвайки го с макароните и с някакъв зеленчук, да се направи една пълноценна храна. Добре, ще ви питам специално за хората, които спазват диети, по какъв начин е добре да комбинират макароните, но само след малко. Прекъсвам за малко разговора с госпожа Йотова, за да изгледаме заедно едно видео, в което ще разберем повече за макаронените изделия за хора с специални нужди. Здравейте! Днес ще ви запознаем с едни по-специфични макаронени изделия. Като цяло макаронените изделия са много полезни. Пастата е много полезна за човешкия организъм и противно на схващанията, че от макаронените изделия се пълнее. В този случай артикулите, които ще ви покажем, са направени изцяло от пълнозърнесто брашно или от култури бедни на въглехидрати и захари, които сами по себе си са полезни за здравословно и диетично хранене. Различните макаронни изделия се предлагат и в различни форми, под формата на юфка, спагети, царевица, кускус, макарони и с своята атрактивна визия са подходящи както за основни ястия, така и за салати, декоративни ястия за забавление на малки и големи. Това, което сме подбрали да ви покажем днес, едни специфични макаронни изделия. Първите от които това са продукти, направени от пълнозърнесто брашно с спирулина. Спирулината са водорасли, богати изцяло на протеини, растителен протеин и много витамини, източници на минерали и са подходящи за включване в състава на различни диети, тъй като спирулината има и свойствата да помага за регулиране и намаляване на телесното тегло. Другата група продукти, това са макаронените изделия, направени с брашна от коприва и чушки, които пък от своя страна са добър източник на витамин С, на желязо. Те са и много красиви и атрактивни като визия, подходящи са за приготвяне и на ордьоври, основни ястия или пък много се харесват и от децата. И третата група продукти, на които ще акцентираме днес, това са групата с предназначение за хора с специфични нужди или така наречените безглутенови продукти. Те са предназначени за потребители, които имат непоносимост към глутена, съдържащ се в зърнените храни и пшеницата основно. Затова те са направени от зърнени култури като царевица, ориз, ялда и са подходящи за обогатяване на менюто на тази група потребители за всекидневна употреба. Интересен материал. Веднага ми направи впечатление, че се спомена за глутена. Вярно ли е, че алергичните към глутен не бива да консумират макарони? Не бива да консумират макарони от пшеница, ръж, от тези зърнени продукти. Те могат да консумират само царевични и оризови макарони от елда. Може също да бъде комбинация ориз и елда, ориз и царевица, т.е. от безглутенови суровини. Тоест, тези хора могат ли да се информират за това от опаковката, от етикета? Да, задължително трябва да е изписано. Има етикет безглутенови макаронени изделия. Тоест... И отзад
винаги трябва да пише точно от какво е. Дали от ориз, дали от царевица, дали от елда. Просото също е безглутенова суровина. Аз не съм много сигурен в материала. Видяхме, че са изсипани най-различни видове макарони в едни кошници. Дали се предлагат в магазинната мрежа насипно макарони или всичко трябва да е пакетирано? Не, това е направено, за да изглежда по-атрактивно. Да. Иначе всичко е пакетирано. Каква трябва да е опаковката на този вид продукти? Има ли значение от това дали е с така тъмно фолио или прозрачно фолио? Не, това няма значение. Не се влияе от слънчевата светлина, но всичко трябва да е изписано на опаковката. Какво съдържа? Първо, от какво брашно е? Нали, затова ви изреждам пълнозърнесто пшенично, ръжено, защото ръжените пък са за диетици, за диабетици предназначени. И да има начин на варене, защото важно за макароните съотношението продукт вода да е 1:10. Тоест за 100 грама макарони 1 литър вода. Като един добър кулинарно, само в собствената си кухня, винаги поставям сол, задължително. Правилно ли е това? Ами да, това е за внимавайте какво ще кажете, че ще ми развалите реномета на кулинар. Добре, винаги добавя се сол, но за предпочитане на края на варенето. Защото не е хубаво с солта дълго време, не е здравословно много да ври със захар. Солта се добавя, освен това се добавя една лъжица олио, за да може да предотврати евентуално слепване на макароните. Не си спомням, питах ли ви за това да се комбинират с риба и зеленчуци, когато сме в диета, да комбинираме по този начин макаронените изделия? Може да се комбинира, зависи каква ви е диетата. Диета е фактически начинът на хранене, според здравословното състояние. Могат да се комбинират с риба, с зеленчуци, с различни меса, с различни сосове. Най-подходящо е обаче доматения сос, доматеното пюре. То е и по здравословни, и по вкусови причини. Исках да добавя още нещо, защо от макароните не се напълнява, защото е много важно и как се варят, доколко степента на сваряване. Как да разберем, не случайно е останало, ако така в последно време се пише на зъб, алденте, това е дошло от италианската кухня. На зъб, значи когато се притисне макарона, да не е като дъвка. Да усеща сърцевината, леко твърда, да не е мек, да не е премазан. От това зависи и как ще въздейства, дали ще се напълнява или не. Защото при преваряването, когато станат много меки, се освобождава скорбяла, която после се натрупва от... Те имат въглехидратно съдържание. От него се отделя скорбялата. Те стават просто повърхността им е лигава, леккава такава. Тоест тази част, която се отделя на повърхността. Да, която се отделя, на нея именно се дължи натрупването, напълняването. В този случай, аз примерно в кухнята правя точно така. Когато това нещо се случи, измивам макароните, ги изплаквам със студена вода. Правилно ли е? Или... по принцип не е зле, когато се преварят, изобщо, по този начин се отмива скорбялата. Правилно, но пък не трябва да се варят толкова до такава степен, че да се налага измиване. Както казахте, да ги пробваме на зъб. На зъб. Това е италиански термин. Добре. Тоест, на зъб да се стиснат и да усещаш сърцевината. Добре, благодаря ви за това участие при нас и за ценните съвети, които дадохте и на мен и на нашите зрители. Хубав ден ви пожелавам. Приключихме с днешната тема, но не и с казуса. След кратка пауза ще видите как завърши проверката, извършена в Карфур.